толкова сигурни, колкото ми се иска да бъдат. Но все пак, нека да не забравяме, че повечето от тях са млади, неопитни, наистина са за първа година в категория жени и те първа те ще се научават и ще натрупат своя опит след всяко едно състезание. Да, и бих добавила точно за тези момичета, които дебютират при жените, че за тях е по-трудно, защото те сравнително отскоро, в сравнение с останалите по-опитните гимнастички, работят с тези уреди, бухалки и лента. Тоест, можем да предполагаме, че днес по-младите гимнастички ще имат и повече проблеми. Така е, особено с лентите. Пак казвам, че лентата е един от най-красивите, но и най-коварни и трудни уреди, тъй като лентата е дълга 6 метра, цялата лента трябва да бъде във въздуха, рисунъка да бъде хубав, не трябва да се закача в тялото, да не говорим, че има и странични фактори, дали ще има влага, дали ще има климатик, това също си оказва много голямо значение. Колкото и зрителите да го подценяват, аз лично съм имала големи проблеми точно с влагата на лентата, тъй като тя залепва по тялото, натежава и наистина е много по-трудно да направиш точния рисунък с влажна лента, отколкото с суха. Аз не мисля, че зрителите го подценяват, просто не го знаят, не си дават сметка за това. Но и то звучи малко като оправдание, тъй като, да, както казвам, аз съм била в такава ситуация, но наистина има и странични фактори за лентата, както и климатика в залата. Може да я хвърлиш в една посока да се озове в съвсем друга. Натали Пешъл приключи. Сега аз мисля, че съдейки по оценките, които получи Селезньова сега за бухалките и лентата, ще бъде изправен.